И продължаваме. Очевидно не промяната. Очевидно не промяната, но така хора, които работят. Връщаме се на това, че ние изпратихме по надлежния ред запитване до Национален доверителен екофонд и едновременно с това същото запитване до община Габрово с искане за разбивка ценова на елементите, които са включени в този договор, тази поръчка, които са 2 смарт пейки, една чешмичка и едно сензорче за отчитане на чистотата на въздуха за една от пейките, защото за пейката, която е парка колелото, такова сензорче вече си има някъде там наблизо монтирано и тя го използва него. За какви пари ставаше въпрос? Така, от община Габрово отговор не получихме навременен. Получихме доста бърз отговор от Националния доверителен екофонд. Буквално за 2-3 дни. 2 дни, да. Върнаха отговор, в който бяха разписани сумите, обърнати с ДДС по 17 000 лева за двете пейки и 7170 лева за чешмичката. Аз не ви изпитвам, просто да стане ясно случайно, ако някой не е разбрал. 2000 и няколко бяха за сензорчето. 2050. Да. Точно така. И тук вече стана интересно, защото, както Владо каза, той вече беше намерил реалната стойност на чешмата. Сега, нека го играе адвокат на дявола. Да. Впоследствие се разбра, че това е точно така, но в този момент бяхте ли 100% сигурни, че това е... И какво ви наведе на мисълта, че това е точно, абсолютно същата, за да не могат да се измъкнат значи, тя е чешма. Абсолютно готова. Същата готова чешма. По снимката, която е на сайта на БРИЗ 95, в раздела чешми. Той е производител, нали така? Той е производител на бетонни отливки от Севлия вода. Доста популярна стара фирма. Не е купена от някъде друга, да е търговец. Това си е негово изделие, така че е малко вероятно. Едно към едно е с снимката, която е на сайта. И вече в последствие се потвърди, че тя е точно оттам купена. Да, това е важно. Така ние се свързахме с тази фирма, за да попитаме и за доставка. Монтаж казаха, че не правят, но доставката казаха, че до Габрово е още 30 лева, т.е. грубо 700 лева до Габрово струва така, да го подчертаем. С ДДС. Дали са народна пара 7100 нали, с ДДС. С ДДС говорим тук, да. А това нещо се продава и то на дребно на официално и в момента е обявена цената 669 плюс 30 лева за доставка. Защо питам? Защото тези, които трябва да оправдаят този разход, в момента трябва да докажат, че останалите до 7100 6500 са свързани с един път доставка, за която вие вече имате едни 30 лева обявени от самия производител. Не знаеме дали са ползвали тази услуга, но горе-долу имаме идея какво би струвало и хората знаят къде е се влияло. Оттам нататък всичко друго, което е до крайната цена, трябва да бъде оправдано, евентуално с монтажа и с нищо друго. Точно така. Да, то за това нещо не е съоръжение, за което се иска отделен проект, освен ако не се прави някаква много сериозна инфраструктура, но това все пак е чешма с домакински дебит, нали? Това не е фонтан. Така, продължаваме. Така, вече след тази информация и продължавайки да не получаваме отговор от община Габрово, включително дори не сме получили входиране на нашия имейл. Тук е много важно да го кажа това нещо, защото постоянно се случва това нещо. Те са длъжни да входират всеки имейл, който им се изпрати на техния имейл и така човек може да си проследява уж в тяхната електронна система какво се случва с неговия входиран сигнал. Понеже община Габрово не ни изпрати отговор, основавайки се на това, което сме получили от Национален доверителен екофонд, почнахме да търсим съдействие от медиите, по-големите медии. Съвсем набързо да изброите как се случи? Само да добавя един детайл. След като получихме писмото от Националния доверителен екофонд, първото ни писмо, там не написахме защо ги питаме. Но след като получихме писмото отговор, им изпратихме нов имейл, с който им казахме колко струва всъщност чешмата. На база тази информация, на колко струва чешмата в БРИЗ 95.
за която те са платили всъщност 7170. На база тази информация, още на другия ден, Националният доверителен екофонд започна проверка по казуса. От тяхна страна, да. От тяхна страна. И вие получихте официално потвърждение за започването на тази Да. проверка от финансиращата институция. Да, точно Така. така. И това всъщност стана повод да търсим съдействие от по-големите медии. Пак казвам, и поради отсъствието на официален отговор от страна на община Габрово. Нека тук да питам нещо, което излезе като обвинение или, как да кажа, съмнение. Какво значи да търсите по-големите медии? Обвиниха ви, че едва ли не вие имате някакви лостове за влияние, връзки. Декларирате ли пред всички, че нямате Войчо, Леля, война, собственост в BTV и така нататък? Който не обвинява, нека го докаже. Смисъл, те нещата са лесно доказуеми. Ма ти не ми каза не, значи имаш. Сигурно имам, ама всъщност нямам. Да, разбирам. Аз мога да кажа конкретно как се случи. Аз писах на Мариана Трифонова. Мариана Трифонова е? Мариана Трифонова кореспондент на BTV за Габрово. Да, уточняваме за тези. Изложих и казус, аз просто копи-пейснах нашия материал, при което няколко часа по-късно тя прояви интерес и на другия ден дойде да снима репортаж. Това е. Да, BTV са проверили. Знаем, да, че те си проверяват сами канали. казусите, които им се подават, пресяват си информацията и сами си решават на кой казус да реагират. А други медии търсихте ли национални? Търсихме и други медии, да, но реално BTV решиха, че ще Тези бяха приемат. първите. Да, те бяха първи. Наистина, след това вече, след заснемането на репортажа и други медии споделиха информацията, но първи бяха BTV. Къде и кога беше излъчен, да припомним? Сега първо ще кажем кога беше заснет. Да, беше чудесно. заснет в петък, 19, ако не се лъжа. 19 януари. Заснехме го в някакво обедно време беше, като Мариана много коректно ни информира, че те са потърсили и община Габрово, за да заснемат втора част на репортажа с тяхното становище. Това е изключително важно. Това е изключително важно и аз адмирирам този подход на журналистите да се търси винаги в едни такива случаи. Има две мнения, две страни, две мнения. Така трябва да се прави. А общината какво отговори? Включително до приключване на заснемането на нашата част от репортажа, отговор от община Габрово нямаше. Тоест, те не бяха потвърдили участие, да не кажа направо, се бяха скрили. Нека ги издразни малко с един факт. Ние сме почти единствения областен град, който по време на изборите, първо и още по-лошо, по време на балотажа, имайки предвид, че балотажите са не толкова, колкото сравнително рядко явление. На първия тур, тук нито една национална медия с нито един репортер за репортаж с ПТС или някакъв кореспондент не благоволи да излъчи никаква информация по време на изборите. То, ако си спомняте, резултатите от балотажа излязоха много късно вечерта в някакви медии, които не са националните дори. За Габрово говоря. Казвам го, за да се знае, че тук не може да говорим за някакво презадоволено от медийно внимание общинско ръководство, а напротив, независимо, че казусът е така с негативна конотация, би било редно тези хора при всеки възможен опит да получат публичност, още повече ако са сигурни, че са прави и вие нямате никакво основание или сигнала е така по-скоро с информация, която заблуждава, би трябвало да бяха се използвали този шанс, нали така? Имаха златен шанс. Имаха абсолютно шанса да говорят пред национална медия и тяхното становище щеше да добие такава популярност, каквато доби нашето. Всъщност, така в крайна сметка се оказа, че са изпратили някакъв писмен отговор, в който всъщност ние този отговор го получихме по-късно. Същия ден го получихме и на нашата поща, имейл поща, с разбивка. Цените, които бяха посочили за елементите, бяха същите, като тези, които вече имахме от Национален доверителен екофонд и много детайлно и подробно имаше информация за извършени дейности по монтажа на чешмата с важен детайл, важна липса, без нито едно число.
в тези детайли. Получихме списъка, не знам, може би 20 функции извършени по приблизително дейности. Така, да разбирам, че общината с това, което ви е отговорила, са се опитали да оправдаят целият разход. Те не отричат, че цената на самия... Те не отричат цената, нито на чешмата от 669 лева. Но твърдят... Крайната цена от 7100. Не, тя крайната цена няма как да я... Те я потвърждават, но... Оправдават целият разход с доставка и монтаж. Оправдават целият разход с доставка и монтаж. Без да споменат, че всъщност там има изведен и отходен... Това е важно сега канал, да го кажем, да. И входяща ВИК инсталация, още от преди, която се намира буквално на 4 метра. Кой каза? Как го знаем това със сигурност? Значи това го знаем със сигурност при проверка на място и от схеми. Копахте да видите къде... То няма нужда да копаем. Следата от канала стои през една зелена площ. Да. Тя се вижда много ясно. Също се виждат и много ясно 2 ревизионни шахти. Съответно на довеждащия водопровод и на отходната вода от чешмата. Много ясно се вижда, че не е копано никъде извън рамките на тази зелена площ, а в самата зелена площ, макар че е минал вече месец и нещо от монтажа, се вижда много ясно къде точно е копано. Така, Буля Гана от Пържиграх казва, кога пък вие взехте да разбирате от ВИК? На мен не ми стига. Има още нещо. Има още нещо. Парка, който е сложен на чешмата, е ремонтиран 2018 година с един голям проект. Още тогава в чертежите е заложено, че на това място трябва да има бюфет, който да има санитарен възел точно на това място. И това се потвърждава. Това, че има вода на това място, се потвърждава и от чертежи от 2020 година, които се намират на сайта на Община Габрово, обществено достъпни са, на които същото място Община Габрово прави опит за отдаване под наем за тази същата функция. Тоест някаква будка тип бюфет, която да има санитарен възел и на документа много ясно пише, че мястото е с ВИК и електрозахранване. Да, аз ви измъчвам, защото много добре си спомням, когато го обявиха това за отдаване под наем. Спомням си, че условията бяха безумни. На това място беше абсолютно забранено за този, който би спечелил, да продава, освен алкохол, което е допустимо като условие, да не се продава дори и бира, което малко обезмисля като бизнес атрактивност. Сега тук може би е една информация, която не съм... Не, само да довърша. Да. Но там има много ясно, заедно с един мокър печат, който много обичат в общината, много ясно към 2020 година, нанесено с много точна карта от кадастъра, точките, в които има канализация, канал за отходната вода и прясна вода. Да. И това е подпечатано от главния архитект на Габрово към 2020 година. Отстоянието съвсем точно фиксирано, което е видимо и на снимките, които сте правили, нанесено физически върху кадастралната карта, показва горе-долу това, което и вие казвате, около 4 метра, което е потвърдено и визуално на място с косвени следи. Да. Така. Екипа на BTV също видя на място за какво става на въпрос. Сега това е информация, която не е коментирана в интернет, така ми беше споделена на личен разговор. Предполагам, че може да се докаже чрез някакви по-стари архивни карти на мястото. Твърдението е, че на точно това място, преди изграждането на парка, е имало къща и там са живеели хора. Тоест, тази налична ВИК е от доста... Да не отиваме толкова назад. Да не отиваме толкова назад, но гледаме чертежите и коментираме това, което се вижда на чертежите. Там има и видеонаблюдение. Не знам дали пазят толкова назад, но много е вероятно, когато е изграждано това място... Не гледа към чешмата. Ти си проверил. Хитрец. Добре. Да, репортажа беше излъчен в събота на 20, още в сутрешната емисия на BTV, беше повторено и в обедната емисия на BTV, беше разпространено и от други медии, предполагам съзнанието на BTV вече. Така да се каже, придоби популярност, вече габровци го знаят като златната чешма. Да. Случая с златната чешма. Сега играта е, че те трябва да се опитат това нещо да го докажат. Тези 6000 и нещо трябва да ги докажат в рамките на тези, вероятно, 4 метра. Сега играта точно така, да. Едни 6500 те трябва да ги докажат за изграждането на 4 метра, 8 метра да ги наречем. Айде да не объркваме хората.
4 метра довеждаш и още 4 метра отвеждащ. Защото, както беше любезна госпожа Сутева да обясни на всички габровци ясно и категорично в ефира на Бумеранг, тя каза, но там има освен довеждащ, ама и отвеждаш водопровод. Да, това е малкият детайл, че те не използваха наличието на национална медия, която дойде в петък, а рано сутринта в понеделник, първия работен ден, след репортажа в радио Бумеранг, в рамките на 2-3 минути, набързо бе обяснено... Не е точно Бумеранг, нека да сме прецизни. Часа на Габрово. Часа на Габрово. Обяснете набързо, да не съм аз. Което е предаване, което се излучва в ефира на Бумеранг и то включва... Това е продукция на община. Продукция на община Габрово. Външна продукция на община Габрово, но се излъчва в ефира на радио Бумеранг. Те плащат ли на радио Бумеранг за това? Доколкото знаем, да. Парите вероятно стърчат от твоя джоб в момента. 17 000 лева на година. От твоя джоб и от моя джоб и от нейния джоб, да. Да, така че то стана малко сконфузно, защото първо, че не реагираха на поканата на национална медия, отиват в местна медия в техния си час на Габрово. На собствен терен, така да го кажем. На собствен терен. Другото сконфузно, което се получи, ние се свързахме с радио Бумеранг и изявихме желание, защото така е редно, пак повтарям го това нещо, защото Мариана Трифонова от BTV подходи по този начин и мисля, че така е редно, когато има две страни в един казус, да се чуе мнението и на двете страни. Така че ние потърсихме радио Бумеранг с желание да бъде чута и нашата страна в техния ефир, след като техния ефир, макар и наречен ефирно часа на Габрово, все пак се случва на тяхна територия, така да го кажем. На което, мисля, че и към момента нямаме конкретен отговор. Не, имаме конкретен отговор. Да, отговора беше, ако се прецени от страна на госпожа Сутева, която... Имаме отказ и пълна незаинтересованост да ни дадат ефир и да обясним в техния собствен. И ако желаем да се изявим и да говорим в часът на Габрово, те трябва да попитат за разрешение госпожа Сутева, която явно не го е дала, защото и до този момент не сме поканали. Не са се свързали с нас. Да. Това е детайл, който е интересен. Да, беше важен. Важен детайл. Да караме по хронологията. Бяхме стигнали до BTV и липсата на отговор. Да, излъчването на репортажа в събота. В неделя тук се включва още един... Събота кога го излъчиха? Това е много важно. Сутринта в сутрешната емисия и в обедната емисия на BTV. Също имаше един блок, мисля, че това се води прайм тайм на BTV. Това определено е... Значи това е предаването тази събота, тази неделя. Това е прайм тайм събота и обедните новини също, нали? Са доста популярни. Да споменем само от по-големите заглавия. Мисля, че Вестник сега препечата Дневник, ако не ме лъжи. Сега, Дунав мост, Господари на ефира. Това е много важно, господарите, да. Беше, сега не... На няколко места на няколко места в национални медии. Тук може би трябва да кажем, за истината публикуваха в същия ден, в който... Сайтът за истината. Да, сайтът за истината. Така, тук се случи в неделя, вече петък записахме, събота се излъчи репортажа, в неделя се случи нещо, което мисля, че изненада много хора, най-вече мен, като засегнато конкретно лице по казуса. Включването е на друг герой, който коментирахме малко по-рано, госпожа Сомлева, общински съветник. От опозицията, така формално декларирала като такава, да го кажем все пак. Значи, буквално се събудих с нейното съобщение, което беше публикувала, т.е. изпратиха ми го на лични съобщения други хора. Защото аз, честно казано, не следя много дейността на госпожа Сомлева. Откровенна съм тук в това, което го казвам. Нямам навика да следя какво пише и къде го пише тя. Но така изпратиха ми го, защото там се цитираше конкретно моето име. То даже в една от частта не беше точно моето име, нали, така други неща пишеше там. Но беше доста нападателно, освен нали, персонално като към мен. Също така беше и пренебрежително за казуса с чешмата. Буквално гласеше, сега тук за 2-3 хиляди лева какво ще правим проблеми.
И защо ще идва национална телевизия за някакви си 2-3 хиляди лева и нали, допълнено с тя колко пъти се е опитвала да изпраща сигнали и никой не би обръщал внимание, за което не знам аз каква персонална вина нося към това нещо. Да, човек ако не познава действителността в габровския политически живот, четейки го, с две думи би си помислил, че тук става въпрос за някой, който заема страната на управляващите в случая, на тези, които са така. Това си беше директно вземане на страната на общината. И то по един доста агресивен плюс начин. персоналните. Агресивен и злобен начин, да. Да. Тази теория, която тя е безумна, щом става въпрос за малко нарушения, това е като една шега има с ученическия футбол. Едни съди казаха това е малка засада, ние не я свирим. Той има и малко бремена, нали? Да, от гледна точка на закона, особено от политик, заявил се и с опит, такова твърдение най-малко трябва да се пропусне. Дори да си го мислиш, няма в закона такава категория малко крадец. То това не е нарушение. Тук говорим за състав на наказателния кодекс, който е да, ще стигнем малко визиран. Сега тук е интересното във включването на госпожа Сомлева, че тя по никакъв начин не беше засегната, като не е споменато името и няма участие в казуса, който коментираме. И затова за мен беше изключително изненадващо това нещо, което се случи, защото тя не е лице по казуса. Нито има участие, нито дори, доколкото знам, нашия казус не е споделен в нейната група и нямам никаква идея. Защо изведнъж тя реши, че ще скочи по този грозен начин и всъщност тя повтори това свое действие в продължение на седмицата още веднъж. По подобен грозен начин, вече не споменавайки имена, но да, ясно е. За имаше рецидив и не може да мислим, че става въпрос за някакво заблуждение, заблуда. После ще обобщим защо вероятно подозираме някаква координация между доста центрове на влияние в града. Да стигнем вече до така развиват се събитията по доста бърз, включително и за Габрово начин. И в понеделник, де-факто, получих информация, че казуса, който сме подхванали и вследствие на репортажа на BTV, районна прокуратура, окръжна прокуратура Габрово се е самосезирала по случая. Нека да направя една пауза, за да може да разясним нещо важно, което на масовия слушател вероятно няма да излезе видимо на пръв план. Прокуратурите са две които са в една и съща сграда. Едната се нарича районна и има обхват на действие законов един, а другата е окръжна, която е следващата в йерархията на над нея. Да, така че окръжна прокуратура се... Районна е за града, окръжна е за областта. Да, точно така. Получихме информация, която я получихме преди да излезе всъщност официално. Тя малко по-късно излезе официално вече на сайта на окръжна прокуратура, което също се оказа събитие. Те по принцип не публикували чак толкова бързо техните действия. И тук е много интересно, че самосезирането е по наказателен кодекс, член 220. Не е за нарушения, то е за престъпления. И другото, което е много интересно, директно окръжна прокуратура без района или има тук второ нещо за казване? На втори план, по-късно през деня, явно не отчитайки... след 17 часа беше вече. Явно, то беше голямо объркване между другото. Явно не отчитайки или не проверявайки информацията, или не знам защо, така беше изнесено, но на сайта на община Габрово излезе вече писмено опровержение на нашите твърдения, точка по точка разбито. Сега няма да ги коментирам в детайли, ние го направихме в граждански контрол. Мисля, че още същия ден им отговорих също така точка по точка, нещата, които казват. И най-отдолу имаше един ред, че община Габрово е изпратила сигнал към районна прокуратура. Оказва се. Без да се казва какво е съдържанието на сигнала и защо и към днешен не е ясно с какъв точно сигнал са изпратили към районна прокуратура. Да не спекулираме, но нашата теза е, че това е някакъв вид сигнал за клевета срещу нас. Да, имаше го това. Имаше го това, завъртя се из коментари. Сега няма да споменам точно, имаше намесени разни съмнителни профили.
витаеше в града, че вие всъщност това, което се случва в прокуратурата, не е срещу евентуален извършител на престъпление длъжностно, а е по-скоро срещу тези, които са подали сигнала, с две думи, за клевета или за набеждаване, не знам точно какво се. И това може би, това го казвам, за да се знае, че това може би подведе много хора. Не разбраха какво точно се случва и какво действие извършва районна прокуратура, не отчитайки какво се случва и в окръжна прокуратура. И още нещо много важно, което трябва да се спомене тук. Ние не знаем какви са мотивите, за да се... на втори план мотивите. Нали? То ясно, че в съобщението пише. Изразиха се становища на хора запознати, че самосезирането може в определени условия да е в услуга на тези, които биха били потърпевши от това по две причини. От една страна познаваме историята на работата, нали, без да казваме нищо конкретно за определени случаи, но познаваме историята на работата на съдебната система, в частност прокуратурата, която масовото мнение, което си го знаем хората, които живеят в тази държава, е, че има най-малкото недоглеждане на места или недосвършване на работата. Но другото, което е важно, че когато не е по сигнал подаден от вас, който може би някой е предполагал, че ще направите, а е по самосезиране от публикации в медиите, вас ви изключва от целия възможен в процеса на работа статут на страна, на която и се полага постоянно осведомяване за това докъде е стигнал сигнала. Всъщност вие в момента не сте в този процес, не сте страна. Да, само че действието на община Габрово показва, че тези съмнения по-скоро ги няма. Поне аз лично мисля, че в случая се действа по начина, по който трябва да бъде. Поне така се надявам да бъде. Тук имаме още един детайл от понеделник, който се случи, който на пръв поглед няма нищо общо с случая, но всъщност има много общо с една голяма тема и това е темата за медиите. Същия ден, понеделник, който се оказа така концентриран на събития, коалицията, към която аз бях заявила участие в местните избори, бидейки кандидат за член на Общински съвет от тяхната листа. Чак да е неудобно да си го каже човек. Да. То е така. Тази коалиция изненадващо реши, че ще дава пресконференция в БТА Габрово. Така изгледахме пресконференцията, на която бяха обявени някои доста странни идеи, като това да бъде назначен още един човек на заплата в общината, и който да се нарича омбудсман. И със съответните прилежащи към него фигури, адвокати и така нататък. Не, имаше там с двама технически секретари. Технически сътрудник, но и адвокати. Говорим за 100 000 лева бюджет на година, оттам почваме. Допълнителен бюджет от 100 000 лева, за да имало кой да си комуникира с гражданите и да приема техните сигнали. И тук идва най-голямото ми отчитване на общинските съветници, какво вършат точно, след като имат нужда от някой да им приема сигналите. И то от опозицията, и то десни. Да. Това беше едното странно. И другото, понеже един журналист повдигна въпросите за нашите теми, които вече коментирахме за Жива и за Чешмата, попита тези хора, бидейки опозиция, все пак, дали тези въпроси ще бъдат... В кавички. Да, зададени на предстоящото в четвъртък първо заседание на Общински съвет за тази година, на което бе отговорено доста интересно, че всичко трябвало да се доказва с документи. Аз останах с впечатление, че тези хора не са прочели, че ние прилагаме документи към това, което казваме. Ние общо взето не останах с впечатлението, че ще вземат някакво отношение по казусите, които така привлякоха внимание дори на окръжна прокуратура в крайна сметка. И другия детайл, в едно от изказванията си, малко ни в клин, ни в ръкав, така се получи. Един от хората, присъстващи там на тази пресконференция,
буквално ни обяви за жълта медия, нас, Граждански контрол Габрово, и искам да кажа, че това се случва за втори път, не знам дали от същия човек, но в тяхна публикация, която все още седи на официалната им страница, седи така един доста завуалиран текст, който се говори за действията на медиите и как някой от тях, предполагам, визирайки отново нас, търсим само сензация и ние сме вид жълта медия. Не, те направо се отрекоха от вас като апостоли. Да. Буквално избраха перфектния момент. Бих искал тук да накратко да вметна, че явно фронта срещу нас се е формирал още събота и неделя, се е организирал. Такъв е моят анализ. Това показват данните. Значи като фронта следим. срещу граждански контрол се е организирал непосредствено след репортажа по BTV и тогава общината вече става от позата си досегашна заемана на Щраус и нали, в пиара се нарича да не влизаш в обяснителен режим и застава в поза и влиза в режим на компрометиране на източника. Това са низ от организирани действия. Първо действие, още в неделя, госпожа Сомлева атакува Граждански контрол и Надя Колева с един изключително злобен текст и ревнив. Това е за 2-3 хиляди лева, защото после има още един по-брутален. Да. После има един друг. Тогава вече се е знаело, още в неделя се знаели, се е знаело действието, което общината ще предприеме срещу нас, да подаде сигнал в районна прокуратура. Тези хора са били уведомени, че те са решили да не смачкат чрез районна прокуратура. И вие ставате токсичен актив за всеки, който иначе ви се... И веднага се скача на бразурата в защита на общината. Да, излиза госпожа Сомлева в неделя. В понеделник излиза госпожа Сутева в часа на Габрово. Да. Същия ден излиза коалицията. Тоест, атаката продължава в понеделник сутринта, часът на Габрово, в разговор между госпожа Радойчева, пиар на общината, и госпожа Сутева, пиар на общината. Много интересен диалог, които също ни атакуват. Също така в 11 часа в неделя, в понеделник... Нека да уточним каква е госпожа Сутева все пак. Госпожа Сутева е пиар в община Габрово. Личен пиар на Таня Христова. Може би главно. Не. Има над нея. Да. Нека да сме точни, не е най-главно. В 11 часа излиза ПП с тяхната пресконференция и когато журналистката им задава директен въпрос по казуса Чешмата и Жива, те вместо да й отговорят, журналистката не ни споменава нас. Те вместо да й отговорят, те се отричат трикратно от Граждански контрол. Ние също сме се отричали от тях, но все пак ние не сме ходили в БТА и ни наричат жълта медия в този контекст. Тоест тогава те са знаели всички, че районна прокуратура ще има действия срещу нас от страна на общината. И са побързали да се отрикат. Големия шамар идва следобед, ранния следобед, когато на сайта на окръжна прокуратура излиза съобщението за самосезиране и почне на проверка срещу община Габрово за злоупотреби по член 220. Това е шах и мат за ЕТИА, изброени до тук. Така, да обобщим накратко. Едно нещо важно. Вместо да избудат очите от нейната партньорска коалиция, те и изписаха вежите. Защо? Много дълго време се налагаше на Надя Колева да се отбранява, бидейки съпричастна към това, което се случи на изборите, от факта, че тя не е част от тази коалиция, никога била, още по-малко от сглобката. И това, което е правило, е за да може да добие още един инструмент политически на въоръжаване на това, което така иначе се е заела да прави. Това не се случи по ред причини, включително, както го бях предвидил и така измамното място, което и бяха предложили, с ясно съзнание, че тя няма да има истински шанс, въпреки многото преференции. Второто нещо, което стана ясно от тук, че в момента, в който започва проверка на официална институция със статута на окръжна прокуратура, абсолютно всяко съмнение, че документите, които вие сте изнесли, не са достатъчно основателни за това, което сте написали. Нещо повече. Те са намерили за достатъчно основания да започнат проверка. Това е все пак
някакви формални критерии, на които сигналът е трябвало да отговаря изнесените материали. Оттам нататък тези хора, които се надяваха, че вие ще бъдете подведени под отговорност, без значение, ползвайки някакви така, тъмни сили, възможни техники, които притежават в други власти, отпадат. Да, и тук сега ще отидем на едно друго събитие, което пак така изглежда малко в страни от цялата... За полицията искаш ли да кажеш? Или... Полицията набързо, да, ще кажа, нещо, това е допълващ факт. Да, бях така, свързаха се с мен. Съвсем неформално да ме уведомят, че започва работа по сигнала от окръжна прокуратура. От икономическа полиция? От икономическа полиция. Те ще се спазят техните неща, които са им като задължение, да се съберат документите. Беше ни поискана кореспонденцията с Националния доверителен екофонд, с община Габрово, която е предоставена, разбира се. Казах, че ще съдействам напълно каквото се иска от моя страна. Нека да кажем нещо друго, което Владо се беше сетил. Рядко динамично е движението на, според запознати, движението на окръжна прокуратура и последвалата, може би на следващия ден, на така известие от икономическа полиция, което сте получили. Нали, така, много бързо, нетипично бързо са реагирали. На практика окръжна прокуратура се е самосезирала в първия възможен момент след излъчването на репортажа, който е в събота, неделя е почивен ден. Те се самосезират в понеделник и вече в понеделник след обяд го публикуват на сайта си, което също, според запознати, не е обичайно. Имало е пауза от няколко дни преди да излезе като официално съобщение. Но вие още вторник бяхте потърсени за беседа. Да, беседа, съвсем нормално. Окръжна прокуратура се е съзирала в първия възможен момент. Само сезира. Така че аз лично се надявам, че наистина по този казус ще се подходи професионално от всички страни, които са заявили, че това ще е така, окръжна прокуратура и икономическа полиция. Аз пак казвам, съм и на тях, нали, съм им казала, че съм на среща за каквото от моя страна се иска, ще бъде предоставено. Така, отиваме на едно друго събитие, което разбрахме в последствие, че се е случило от публикации и коментари в една група, която не е нашата група, Свободно Габрово, да се кажем. Да. Излезе като информация, че в тази натоварена със събития седмица се е случило и друго така интересно събитие. Друга маневра. Да. Но тя така може би ще се окаже свързана с нещата, за които говорим и затова я споменавам тук. Именно Съюз на българските журналисти Габрово са се направили тяхно годишно събрание, на което така са благодарили на досегашния председател госпожа Тотка Полякова. Освобождавате от длъжност и се провело, поне по това, което разбрахме, процедура по избор на нов председател и на секретар. Информацията, която беше изнесена в... И са се събрали по страшно спешен порядък, необичаен за този формат, доколкото научихме. По-нататък, в коментарите. Да. Събрание за избор нов председател на СБЖ Габрово, не е имало трябвало да има всяка година. Но не е провеждано в последните поне 5 години при председателството на госпожа Полякова по причини, които тя знае, нали? Но не е имало такава обичайно не се е провеждано. Така да кажем, интересен тайминг за провеждането на това събрание, на което... Ма защо е толкова важно това? Така, сега ще обясним защо. Да кажем кой е избран за председател на СБЖ Габрово. Койота Койо. Не, господин Христо Петров. Петров май. Хазарта. Не. Господин Христо Петров. Той е, доколкото знаем, публикации в Габрово Нюс или нещо, там и като журналист. И тук е много интересно кой бива избран за секретар.
СБЖ, да кажем, ако не сме съюз на българските журналисти, това е казионна стара организация, който иска година, мисля, да провери с много съмнителен статут, особено след започването на войната, да не ги така в момента и с тях да не губиме време, но е много важно да се знае за типа организация. Да. Директор имаше доста интересни изказвания. Не Габровския, националния. Да. Имаше доста интересни изказвания след войната, в която започна Русия в Украйна. Както и да е. Връщаме се на местно ниво. За секретар, според изнесената информация, пак казвам в медиите, в групата Свободно Габрово е избрана госпожа Десислава Сутева, която коментирахме преди малко. пиар на община Габрово. Тя е избрана за секретар на СБЖ Габрово. Нека да кажем за Свободно Габрово, че съвсем основателно може да предположим, че администратора на групата е добре осведомен, тъй като има така много непосредствено наблюдение върху доените на габровската журналистика. Ама то се знае от целия град. Госпожа Жанет Михова, съпругата на господин Делчев, е уважаван журналист. Вече наистина. Кореспондент на БТА последно. Да, така, точно така. Естествено е, че тя има... И е от него информацията, която той изнесе. Своите бивши, своите колеги. Това е съвсем нормално. Да, и там в коментарите вече се разви допълване на тази информация, че изненадващо и за мен моето име е било коментирано на това събрание. Тук трябва да кажа, че аз не съм член на СБЖ по никакъв начин. Никога не съм изявявала да бъда член на СБЖ и към настоящия момент не съм такъв. Аз съм член на Асоциация на европейските журналисти, която е съвсем различна организация. Как са споменали твоето име точно? Каква информация поне имаш, да е то ясно, че... Информацията, която беше изнесена е, че се е появила някаква така доста агресивно защитена идея да се напише някакво писмо за моето поведение. До арменския поп или къде е това писмо? Къде трябва да се прати? Съжалявам, комисар. Да, добре. Супер. То си е смешно. За томболата с китайски гъбички казахме ли? Не. Магазина за 1 лев. Не. Пилешките пържоли? Не. Ами заседанието на СБЖ се е провело в стола на община Габрово, там в подземието. Като в началото то е било не само заседание с гласуване официално на маса, то е било на маса, но тя е била една ресторантска маса, която е била заредена с шопски салати и ракии. Да, нека да кажем, че повечето членове са на достолепна възраст и това е нещо, важно. Да, така. Начинът, по който е било предложено това написване на писмо, и те искали да го изпратят до АЕЖ, нали, така да ме тричат общо взето. Какво е АЕЖ? Асоциация на европейските журналисти. Не сме го споменавали до сега. Да, техен член съм от 14 декември миналата година. Само преди 2 дни си получих и официалната членска карта за тях, към тях. Да, това е нещо съвсем противоположно на СБЖ. АЕЖ е структура, която обикновено защитава правата на журналистите. Съвсем истински порядък. Така наскоро спечелиха делото срещу Медиапул, което беше доста голямо дело. Лефинс срещу Медиапул. Така наречените слаб, което е игра на думи между шамар. Това са дела, на бързичко да обобщим, дела срещу на големи корпорации, много мощни, или държавни структури също, срещу журналисти, които се опитват да разкриват нередности, корупционни скандали и не могат сами да се защитят нито като правен субект с слаби приходи, нито като стоейки срещу властимащите. Точно така, тяхната функция е именно това да съблюдават спазването. Ти си съвсем на място там. Да, съблюдават спазването на свободата на словото във всичките измерения. Така че аз бях изключително изненадана. Включително така разбрах, че на събранието имало хора, които са били шокирани от начина, по който се представя информация за човек, който най-малкото не присъства лично, не е член на тази организация, не присъства на събитието и изведнъж изкача една жена и почва да говори едни неща, които
хората, така голяма част от хората там, те не ме познават, както казах, нали, те са на друга възраст вече и предполагам, че не следят толкова и медиите, онлайн медиите, нали, Фейсбук, камо ли, така нататък. Тази жена не е случайна, за нея ще има специално място по-нататък, защото то е поредица, доколкото съм запознат. Но така хората, случки. които тези хора от дълги години са били журналисти и така да се каже, имат усет към нещата и са реагирали, мисля съвсем адекватно, с едно противопоставяне на това, което се случва, защото то най-малкото е изглеждало странно. Аз пак казвам, не съм присъствала, но това, което прочетох и което чух, е било доста скандално. Сега, правилно ли разбрах? В точно определен момент, в който вие сте под атака от всевъзможни страни, фронт, гръб включително, точно в този момент, може би, предполагаемо с цел да се институционализира тази атака по професионална линия, знаейки, че Надя е от съвсем скоро така с амплоа или поне с регистрация журналистическа на през АЕЖ, някой решава гениалния план да събере група отдавна не събирали се хора, които много обичат пържоли, вероятно пилешки. Не го знаем това, да са живи и здрави, нали? Не искаме да обиждаме хората. Няма нищо лошо, там са честни хора и с инстинкт за истината. Но допълва, дали са честни хора, дано да е вярно, не знам дали всички. Да. Така. И чрез този опит на превземане отвътре, вероятно, или пък някакъв опит да се овладее тази структура, да може да се произведе, вероятно, някакъв официален документ и писмо, което сигурно трябва да трогне. Това е пак част от черния пиар, който вече продължение на дни се сипе. Това е брънка от виригата на тази координирана атака. Това е спешен и успешен опит за овладяване на Габровската организация на СБЖ от страна на служител на общината. Госпожа Десислава Сутева. Който не е и журналист, между другото. Бивш журналист. Тя е била журналист, сега в интерес на тя е била журналист, Бумеранг. В Дарик, доколкото знам. Може би в Дарик. Била е журналист преди много години, сега е пиар. Тоест тя става секретар, ключова фигура в тази организация, като за председател е избран господин Христо Петров, който го разбира това, че ще става председател предния ден. Ти имаш такава информация? Аз имам още много информация, която няма да споделя сега. Добре, пази си я. Пазя си я. Тук искам да спомена нещо. Човекът, който, сега няма да му кажем името, който изрекал тия неща там, доколкото разбрах, той е било във вид на някакъв чаршаф, нали, такъв разписан. Всъщност, по някаква ирония на съдбата, именно нейните действия са причината аз да потърся, да заявя членство към АЕЖ. И така, наистина, съдбата доста иронично подхожда към този Моля да поясниш. Да, ще се върнем малко назад. На първото събрание на Общински съвет, на новия Общински съвет, октомври, мисля, че беше. 14 октомври. Да, точно така. А може и ноември да беше. Не, октомври беше. Тогава бяха изборите, както да, се случи това нарушаване на правилника, когато изключиха камерите и излъчването на гласуването на председателя. Да, това беше за добър ден, нали? Ние сме новите, искаме за прозрачните и изключи. Аз тогава, понеже присъствах на живо, реагирах, понеже знам, че като гражданин нямам право да им нарушавам реда по какъвто и да било начин. Аз просто присъствам там. Заседанието беше открито, това е много важно да го кажем. Присъстваха и журналисти. Няма да ги казвам сега кои са, но се обърнах към тях с молба да реагират на това нещо, което се случва, защото видях, че никой от общинските съветници не реагира. Но те като медии, наблюдаващи процеса, би следвало да реагират. На което ми бе отговорено, тази фраза ще остане в историята, то така си беше. Нали? То винаги е така или нещо от сорта. То така си беше, да. И на което аз вече, нарушавайки правилника, станах и повдигнах въпроса, защо са изключени камерите. На един по-късен етап, те сами решиха, че все пак ще ги включат тия камери. Така бях доста грозно нападната от членове на Общински съвет от ГЕРБ.
които ми зададоха въпроса, коя съм аз, нали не съм медия и нямам право да се обаждам. Има едно много хубаво филмче във вашата група, Да. правено, нали, един общински съветник подигравателно казва, това било гражданския контрол на Габрово. Да. Човек с юридически опит също, нали, така, нарече, вие не сте медия на Надя. Да. Формално е прав, Формално е прав, да. но би трябвало той да беше точно стожера, който изобщо да не допуска да се стигне до това Надя да стане някакъв глас на това събрание. Не беше човека, който забрани всъщност излъчване? Да, точно така. Тя е комплицирана. Те горките объркаха таен вод с закрито заседание. Нали? Това са две правни категории, но да не влизаме сега. Това е разписано в граждански контрол. Да. Много. Така, връщаме се отиваме вече на второто заседание, където аз като човек, който има публикации в различни медии, даже не в една медия, онлайн, аз имам карта на журналист. Просто първия път не си носех, не съм засечила. На второто заседание вече се регистрирах като журналист от тази медия. Името на медията беше надлежно записано. На това заседание... По правилник, както е. По правилник, така да бъде. На това заседание присъстваха главни действащи лица от нашите разкази тази вечер, госпожа Десислава Сутева и въпросният човек, който е прочел протестната нота пред събранието на СБЖ, като в един момент те двете дори така се седнаха съвсем необезпокоявани една до друга и така се заприказваха и това се вижда ясно. Да кажем, че всички знаят, че те са в много близки отношения двете, да. Както и да е. Там последваха едни действия, нали, както има една приказка в театъра, като виси на стената пушка, тя трябва да гръмне, това е ясно. Последваха едни действия, които аз не мога да ги коментирам в детайли, но само ще кажа, че въпросното лице пристъпи всички граници на журналистическата етика, пряко застрашавайки свободата на словото, с действия, целящи да компрометират мен лично и медията, от която се бях регистрирала. Като на тези... Да, ти тогава се регистрира с журналистическа карта от медия, в която имаш някакви публикации. Да. Да кажем, че журналистическата карта не е някакъв документ супер труден за набавяне. Не е супер нали? труден, така, тук може би е момента да кажа, че журналистическата професия е една от които така най-бурно се развива последните години, напускайки границите и рамките, които бяха слагани по време на социализма и вече няма това изискване ти да си някъде на трудов договор, за да си журналист или някой да ти плаща, за да пишеш материали. Има една камара хора, които се наричат фриленсери и пишат много добре и са много добри журналисти. Да, погледнете си календара на тези, които нали, много държат на мокрия печат и нали, журналистите казват читателите и зрителите. Да, това го допълвам, защото тук в коментарите на тази публикация за СБЖ един журналист така с опит се включи, че трябвало, нали, СБЖ има ли изискване журналист 2 години на договор, пък АЕЖ няма ли такова изискване? 2 години ял пилешки пършо. Стола на община. Става малко сконфузно, да. 2024 година сме. На това събрание, тази въпросната, този човек, нали, който ти наричаш, успори легитимността на твоята журналистическа карта. Да, и то го изпорва по някакъв начин, който възмущава хора, които дори не знаят коя съм аз. И ти започна оттам, че това е било причина ти да, как се казва, апликация, не, ами да кандидатстваш пред АЕЖ, да ги запознаеш с твоите материали, да минеш... Малко ефекта на пеперудата се стана, като бутнеш на нещо и тръгва един процес, който не знаеш докъде. Аз не съм знаела дали АЕЖ ще ме приемат. Да, разбира се, те имат процедура. Изпратила съм си мои материали, развити през годината. Повечето от тях публикувани именно в граждански контрол и решението е взето. Владо, искаше нещо да каже? Да. Преди малко или забрави вече? Ами забравих. Съжаление. Да ядеш пилешки пържоли тогава. Да. Ами това наистина там е било много интересно събрание. Интересно, значи шокиращото е нещо друго. Как тези хора, които са произвели атаката срещу Надя там и този са овладели дружеството по този начин, са разчитали, че подробностите от събранието няма да се разбират при положение, че там има 20 журналиста. Да, имаше някаква драма после. Добре, аз мисля, че много време им отделихме. Те са част от пейзажа. Те са част от пейзажа.
Да, това. Давайте да минем нататък в хронологията. Така, това беше, може би, последния етап на тази координирана атака с един и същ генезис. Предпоследния, защото след това излезе втората публикация на госпожа Сомлева, която разбрахме, че е разпратена и лично по имейлите на журналистите. Надежда за публикация. С надеждата сигурно някъде да излезе като реална публикация. Да, темата беше честит празник на медиите, ползвайки някакъв повод и колко грозни са... Колко сме лоши. Да, всъщност да бъдем честни, те не споменават вас конкретно. Не споменават нас, но... не споменават и други хора, които може би да са... Защото тук пък има и съд в крайна сметка. Да, но това е така... Всичко другото, че има едно трънче в петата коментар и това под нейната смени. Публикация, искам тук друго нещо да уточня, после аз сетих. В коментар под нейната публикация я помолих да сподели имената на хората, които ме предвид. Това е с едно изречение. И до сега има мълчание. Тоест ти говориш за... Ние знаем за кого говори. Обаче не смееш да му споменеш името. Така, сега тук искам да кажа един много важен детайл. Много важен детайл. Ние, нашия капитал... Пържолата е била от Бут, може би. Бутчев, да, пилеш. Не. Нашия капитал, дали ще се наричаме журналисти, дали имаме златни пера, златни там всякакви атрибути, независимо кой колко карти има. Нашия капитал е доверието на хората. Нашия капитал е информацията, с която разполагаме. За да имаме информация, ние трябваме доверие на хората. И когато госпожа Сомлева си напише поста, доверието на хората във Фейсбук обикновено, или дори интереса към него, се мери с така наречените лайкове. Или реакции на това. Има тая версия, но да. Разбрахме, че някои много детайлно следят кой на кого какво лайква и се брои и се отчита. Всеки лайк. В нейната лична страница с 3000, не знам колко последователи, тази публикация няма нито една реакция. Нито една. Нула. Да, и днес беше така. В групата Будно Габрово, където са всички нейни почитатели, има 10 лайка. 14. 14 са станали вече. А в третата споделена публикация има 3. От също жена, която се мисли за много влиятелен момент. Ще довърша. Когато Надя пусна публикацията само когато получих оня ден картата си от АСЖ, после тя пусна на нейната сцена, ние пуснахме в граждански контрол. Колко се събраха на твоята сцена? Над 350 са. 350 лайка има на нейната сцена и над 200 на стената в граждански контрол. Като това са от различни хора. До голяма степен. Тоест това е мерилото вече. Значи ако даваха на 10 лайка по една пържола, вие щяхте да сте прияли, а госпожата нямаше да е гладна. Добре. Да. Сега, тук има един много готин лав, в който произлиза от това нещо. Който лайк вади други му, от лайк умира. Може би вече е умрял. Аз мисля малко да ви държиме на земята. На земята. Да, това е много хубаво. Поздравления, но доверието е... Господин Светозар Стефанов от Етър ни писал отговор на мой въпрос от колата за 100 000 лева, която се канят да карат. Той желая да му напишем официално писмо. Какво значи официално писмо? Там да ги питаме за колата. Тук, преди да отидем на колата, ми се ще да допълним малко. То сега му го написал. С мокър печат, да знаем там на бланка. Какви са журналисти? Циклостил. Вие не сте вика от СБЖ. Нямате златно перо. Да. Тук може би давайте нататък. Довършваш елемент към темата СБЖ. Все пак ние не можем да разчитаме на Рекал казал, нали, коментари из Фейсбук. Поискахме, моя беше идеята да поискаме официално становище от СБЖ Габрово и се свързвахме с въпросния господин Христо Петров, дано да не му бъркам името, с запитване за техен официален имейл. Стефанов. Не. Техен официален имейл, защото никъде в интернет не може да бъде намерена информация за структурата СБЖ Габрово. Няма телефон, няма имейл, нищо не може да разбереш за тази организация. На което, защото искахме да изпратим официален имейл за официално тяхно становище по казуса, който е изнесен.
на което ни беше върнато доста интересен отговор, ние да си изпратим нашия имейл. И те ще ли да ни пишат? Да си го кажем както си беше. Те нямат, както наказа Надя, къде да им напишем официално. И ние намерихме господин Христо Петров във Фейсбук и аз му писах, ако обича, нали, да ми каже в месенджер най-човешки и учтиво да ни сподели какво писмо там са писали и ще подписват. Той разбира се също съвсем възпитано ми каза да си пратя имейла, да му го напиша там и той да ми отговори. Нали? Още нямаме отговор. Официалните писма са от прокуратурата обикновено, да. Няма нужда сега. Да, от прокуратурата, от... Така, да сложим една рамка на всичко. Да. Започваме от някъде и виждаме, че в някакъв много кратък период, след някакво много динамично случване на валидиране на ваши сигнали през институции, което е общо взето така нечувано и невиждано до сега като мащаб. Да. Тук изобщо не говорим за размера на вредата, както е по закон. Мисля, че е вреда юридическия термин. Тук става въпрос за члена, който е рядко ползван при проверка. Да кажем, че това все още е проверка. Това е проверка, нямаме никакво нито повдигнато обвинение. Може би ще излезе прокуратурата с някакво становище, че това е нормално. Нека обаче хората да преценят. Казаха ни, че срокът е около 3 месеца за тази проверка, така че ще се проточи във времето. И вследствие на това нещо, и в продължение на няколкото други градиращи сигнали, които вие имахте през бурната си кариера на осигуряващи некомфорт на властимащите преди и на властимащи опозицията сега. Ако изобщо има нещо такова и опозиция, защото според това, което наблюдаваме, те вече са си в един много добър сговор, добре работещ, добре разпределящ постове, за което се спряхме. И вследствие на всичко това, ние наблюдаваме една много сериозна и вече много страшна изглеждаща отстрани атака по всички фронтове, включително институционална, на която, аз искам тук много ясно да се знае, много малко хора, това е много сериозно, което мога да го натъртя, защото на моменти се лигаваме тук, много малко хора биха издържали. И това е една много добра, една снимка на това какво се е случвало до сега и предположение защо може би в този град липсва опозиция. Малко хора, малко организации, малко сдружения, малко формални или неформални биха отстояли на такава серия от атаки, имайки преди това, което се случи с Надя като политически кандидат. Да, атаката също не беше много. Обажданията там, нали, имаше в предните подкасти. Това, което сега за което ви поздравявам. Не знам до кога ще издържите. До края. До когато трябва. До когато трябва, да. И друго също, ако случайно някой гледа, нека да знаят, че без помощта на хората, и то не е само под форма на лайкове, без ясна демонстрация на съпричастност към това, което вие правите, а то какво е? То е за защита на общия интерес. Ние правим всъщност нещо, което на нашите деца. Четвъртата власт, Габрово, така наречените медии, в продължение на години просто спряха да го правят. Ние даваме гласност на проблемите и даваме възможности на хората да се задават техни... Наистина нещата, голяма част от нещата, по които ние работим, са по сигнали на граждани, а те ги изпращат на нас заради системно загубено доверие в институциите. А защо институциите са си загубили доверието на хората, е много интересен и така дълъг въпрос, на който може да отнеме години да отговорим. Но е факт, че започват да препознават в нас хората, на които може да се разчита. И пак тук ще се върна на една мисъл, която днес така ми се върти в главата. Има едно нещо, което се нарича кредит на доверие. То се дава, този кредит се дава. Трупа се много трудно. Трупа се. Някои политици го използват и после забравят, че им е дадено и че е изискуемо това нещо. Руши се много бързо.
подхожда... Да си го искаме обратно. Да, като господаватели, да. Но и като вече хора, на които е гласувано това доверие, аз поне съм наясно, че то е изискуемо и трябва да се доказва с работа. И работата не се оценява по това кой колко ти е платил за тази работа, за да я свършиш, защото тук пак е момента да кажем, че за работата, за която ние вършим, не ни плаща никой. Това е много лесно проследимо и доказуемо. Вършим я от съвест, от сърце и доброволно, изцяло доброволно. С идеята, че каузата, която имаме, е много важна и засяга голяма част от обществото ни. Да, смайваща е скоростта, с която хора при настоящия медиен век, където всеки може да отвори и да провери заявленията, политическите декларации, политическите позиции, персоналните лични позиции на всеки един, с каква скорост и с какво самоизолиране от околния свят и от информационната среда, която са оставили, сменят своите дрехи за отрицателно време и то на много видимо, на много ниска цена. Сега в политиката има компромиси, има някакви действия, които от определена го могат да получат оправдания, но тук ние не виждаме нито едно от двете на местна почва. Това, което вие правите, е някакъв прецедент първа да се осветява, да се приучват хората да следят какво се случва вече в местния парламент, не само на централно ниво. Тук Надя ще помоля да разкаже за промените, с които също се занимавахме общо, да ги следим. Новите промени в ЗМСМА, което е закон за местно самоуправление и местна администрация. Да, сега ще чета на тях. Само искам нещо довършващо към досегашната теза да кажа. За концентрираната атака срещу мен, особено последната седмица, всички тези хора, които концентрирано ме атакуват, те са на общинска заплата. Или пряко имат преки финансови отношения с община Габрово. Това искам да го кажа и да оставя важно, в ефира. И то е ясно, включително човекът, който е чел там това писмо, има дългогодишни финансови отношения с община Габрово, лесно проследени, обществено достъпни и, как да кажа, грозно е. Просто е грозно, наистина. Сега да кажем за новите промени наистина в Закона за местното самоуправление. Част от тях ще влязат от февруари, мисля, че другата част от юли месец. Юли, да. Едно от нещата е записването и излъчването онлайн, което и към момента община Габрово, коректно е да го кажем, го правят на заседанията на Общински съвет. Те го правят това нещо. Новия закон не изисква да бъде записвано всеки човек, всеки член на Общински съвет точно как е гласувал, но община Габрово го показва и то се вижда на записите, което е добра практика. Считам го за добра практика. Нали сме иновативна, модерна община? Иновативна, модерна, ама така, входящите сигнали не се връщат. Така, другото нещо, което е новото вече, и за нашата община ще трябва да бъдат записвани и излъчвани заседанията на комисиите. Там, където се върши същинската работа по изготвяне на документите, които се гласуват после на Общински съвет. Работата зад кадър, която после виждаме на Общински съвет. И няма спасение, да добавя, за тези, които са влезли в Общинския съвет с идеята просто да гласуват, а да има 2-3 острията, които имат риторика и способности да водят някакъв дебат, а останалите да са си... Сега да, тук може да отидем малко на риториката, да коментираме набързо, много набързо, защото предполагам, че във времето напреднахме. Последното заседание на Общински съвет, което е първото за тази година, така имаше това, което аз забелязах, че самото заседание започна така доста активно и се включиха хора, които по принцип не се бяха включвали до момента, членове на Общински съвет. Бяха засегнати казуси, както казахме, госпожа Сомлева отива на поправителен с въпроса си към кмета госпожа Таня Христова, но бяха зададени и други интересни въпроси, някои от които ще развием и в граждански контрол. Там за табелката за историческия музей, тя между другото вече изчезна, на която пише, че ремонтът трябва да е приключил 22 година. Няма я вече тази табела, сега ще разберем защо я няма.
По-скоро ще разберете в граждански контрол. Ще го развием това нещо. Но така бяха зададени доста въпроси, но искам да обърна внимание на едно главно действащо лице, което няколко пъти вече сме го коментирали. Темата е много важна, защото тези хора, от една страна това е човек, който има медия, и то най-голямата онлайн медия в Габрово. От друга което не е много, не? Не е много, но това е факт. Другото нещо е, че този човек е дългогодишен общински съветник и така преди избори се сеща, че е опозиция. А пък след избори нещо много бързо забравя. 16-тият войн. Да, доста бързо се оказа, че там видяхме едни вдигнати ръчички и така нататък. Това сме го изкоментирали. Но на това събрание беше много интересна неговата роля, която не за пръв път е такава. Просто сега беше особено интересна. Хора като него създават образ на една фалшива опозиция. Това го казвам много ясно да се чуе така. Дават вид, че някой нещо пита. Какво попита този човек? Той попита по тема за санирането, за мнението на госпожа Таня Христова за санирането, мнение, което тя беше развила предварително и беше публикувано из медиите. Да го така съкратим. Да. На тези им трябва удобна опозиция, която да задава, да изземе времето, да задава въпроси, на които те удобно предварително ги знаят и са се подготвили. Правиш впечатление, поне на 2 пъти, че на въпросите на другите съветници предполагаемо не се отговаря в такава подробност, а когато този господин, това не е обмислено може би театрално, зададе въпроси, като под бутон play започва да се върти една плоча до най-малките подробности статистически. Включително така малки подробности, присъствието на лица, други от община Габрово компетентни подготвени лица, да, които по принцип не биха дошли, ако не се знае, че какво ще се говори. Въпросният представлява само себе си. Той не е група, той има само едно място. Неговата политическото име. Да. Господин Николай Григоров. Да, те всички знаят на кого е. Между другото, звездата на парламентарната група човек Лисицата. Да, но председателя на СБЖ е също негов подопечен, да кажем. Да. Малка подробност. Това е работник, какъв подопечен? Не знам там какви са им трудовете. Не съм им гледал договорите. Може да е на хонорар. Това е малка подробност, че става въпрос за не много е важна. Главни действащи лица в един и същи филм, общо взето. Мога да го нарека така че, от една страна, за ситуацията, в която сме изпаднали генерално, имаме бездействието на медиите. Виждаме, че появата на нас, граждански контрол, това ги смущава. От друга страна виждаме изкуствената опозиция, която и тук има нещо, което много ме ядосва. За съжаление, мога да кажа, че от наблюденията ми и на централно ниво, но и на местно ниво, и коалицията, към която аз бях в тяхната листа, наблюдавам същото нещо. Създаване на илюзия за опозиция. И това е много опасно, защото тази илюзия за опозиция отнема от картинката възможността да се появи истинска опозиция. Хората решават, че ето там има едни хора, които го играят опозиция. И такива хора, между другото, доста... За кой ли път? Това е традиция вече, за съжаление. Традиция, хора, особено в нашия парламент. С години вече са си общински съветници именно по този начин. Може би предварително са заложили на няколко коня и същия, не е същата организация. Имаше такъв анализ по време на кампанията. Който се валидира, може би, в момента. От нас, от мен специално господин Виктор Ванов се казва, имаше такъв анализ, че всичко е решено предварително. Чак пък уважаван. И това така. Да, това е така завършващия елемент. Нека да приключим с това съвсем скоро, ако може, и още една тема и да се ориентираме. И последното в бюджета обсъждането. Ти имаш ли нещо да добавиш към това, което... Владо, ти за това, което... То сигурно има много, но...
3 часа, 5, може да си Въпросът е говорим. да не Няма да разводняваме, за да няма може нищо някакви да- рамки. Така, обобщихме хронологията, макар и малко разхвърлено, основните действащи лица, предлагам така да си страните, дефинициите, кой от коя страна застана вече твърдо. Няма никакви съмнения, че Надя е съвсем солов играч страни от политиката, независимо, че ползваше. Те ползваха нея, тя ползваше тях, за да свърши работата, която е. И най-важното, в тази цялата игра има едни хора, които са праволинейни. Много държа да се знае. Нека всеки да отвори. Да не вярва на това, което казва. Нека да отвори кой какви позиции е защитавал преди изборите и как продължава след изборите. Ще видим много ясна разделителна черта между това, което граждански контрол се опитва да прави, къде е успешно, къде е неуспешно. Факта, че вече има някакво движение институционално, показва някакъв частичен успех. И тези, които са от другата страна, сами се наредиха. Значи, секунда, извинявай, че те прекъсвам, ти го наричаш частичен успех. Да, той наистина е частичен успех. Не се обиждай, все пак. Не. Аз искам да кажа нашия ресурс. На практика ние сме няколко души, като двама сме администратори на групата, други помагат. Тук признаваш някакво съпричастие към група. Защо има хората, които даже трябва да става все повече това съпричастие. Хората, които публикуват, които коментират. Хората, които ни изпращат сигнали. Които ни изпращат сигнали. Това са също наши съмишленици. Не, тук ви базикам с това, че са ви разпитвали, че зад вас стои някой, сега пак ще излезат. То беше беседа. Добре, извинявам се, прав си. Питаха ни кой и аз даже не говоря зад него, нали? Имаше и други предположения. Кой стои зад нас, кой стои под нас и над нас. Значи нещо, което аз искам да кажа, то се връзва с това, което ти каза. Хората трябва да се съдят по делата, защото на думи, нали, аз също съм човек на думите, само че има едни хора, които на думи, особено предизборно време, в предизборна кампания, говорят какво ли не. И все хубави работи. Все хубави работи, обещават ни чудеса. И рязко, дни след приключване на кампанията, те забравят за това нещо. Така че и това е моят апел към хората. Не ни вярвайте, ако искате, но гледайте делата, гледайте кой работи, гледайте какво се случва от делата на хората и много се надявам да стават наистина все повече хората, които се престрашават да действат. Ако бихме се нарекли извън общински съветническа опозиция, то друга няма. То друга няма, да. Вие сте опозицията. Опозицията с членувано, да. Опозиция на управлението. Но ние не сме опозиция на гражданите. Това също искам да го кажа. Но коя опозиционна, кавички, в Габрово сила до сега е предизвикала разследване на прокуратурата по член 220 на община Габрово? Това е нашия частичен наистина успех. Ама аз даже нямам претенции. Нямам претенции за това. Нека просто да се спазват линията, която са. Сега дали ще стигне до... Ние не виждаме, вече сминаха няколко общински съвета. Първо те загубиха нещо много важно. Загубиха възможността да вземат председателското място, което явно е било предначертано. Да кажа ли нещо? Кажи го. Предположение, че опозицията, това да го повторим пак, те бяха мнозинство. Нали? Спрямо ГЕРБ, те са мнозинство. Нали така? Да. Чисто математически. 15 от 33 са местата на ГЕРБ. Позициите после са смущаващи. В предния подкаст говорихме точно за тая тема, как загубиха, проиграха, предадоха някой от тях всъщност идеята за председателско място на опозицията. В днешна светлина мога да кажа нещо по-различно. Най-големия шанс да стане председател на Общинския съвет имаше госпожа Сомлева. Нали така беше? Точно така. Тя събра най-много. 16 гласа. Имаше такава версия. Да. Не, тя беше наистина там на един глас от председателското място. Сега може би това ще е някаква еретична мисъл, но на фона на изявите от последните дни, аз мисля, че много добре стана, че не стана тя председател на Общинския съвет. Не, аз съм твърда контра тук, но както и да е. Това е вече въпрос на спор и на хипотеза. Да, може би твоята версия теза има резон, аз имам други. Но по-добре да виждаш човека, който си обявил публично
Да, но аз имам съвсем конкретно. Ти съвсем конкретно. Веднага се възползваха управляващите от едно много важен инструмент, който има председателя. А то е възможност за свикване без никаква консултация, заседания по извънредните заседания. По извънреден ред. И те точно с тези извънредни заседания си започнаха тяхната, така да кажем, политическа игра против опозицията, на която са свикнали да оставят без подготовка, възможност за подготовка и така нататък. Това е инструмент, който трябва да бъде отнет между другото. Това ще бъде мое мнение. Така, давайте да изкажем само и за обсъждането, което мина съвсем скоро, петък на бюджета, нещо много важно, което продължи цялата тая линия. Също тук Така, преди него искам да кажа още нещо, което може да изглежда пак несвързано с темата, но всъщност е леко свързано. Не леко. Генерално е свързано с концентрираната атака срещу мен. Преди обсъждането на бюджета в същия ден се провежда едно друго обществено обсъждане, на което за голяма изненада на присъстващите, аз не съм присъствала на него, но пак отново е било споменато моето име компрометиращо с изопачаващи данни и информация. Оказа се от лице, което е много тясно свързано, и това е много лесно проследимо, с останалата кохорта, която се с едно изречение, някаква сфера, какво е било това обсъждане? Това обсъждане е за преобразуване на начално училище Васил Левски в основно училище. Да, ти си ресор образователна сфера, занимаваш се много отдавна с тази тематика, може би и лично имаш нещо. Освен това, там съм член на ученически, училищно настоятелство. Точно така. Но много ясно, категорично бях изказала моето мнение и нарочно не присъствах на обсъждането на това нещо, защото считам, че начинът, по който е събрана тази подписка, която е входирана, е неморален. Това е още един штрих. Един штрих, че човекът, който е там, използва момента, за да се говори. Тази цялата теория валидира в абсолютна степен вече. Да. И сега ще отидем вече на обсъждането на бюджета. Така, аз тук много държа. Даже минаваме категорично, за да не разводняваме. Да. Аз тук трябва да кажа нещо много важно и то ти не можеш. Може би, Владо, след всичко, което тук разказахме за вас и за теб персонално, целият този предполагаем стрес, колкото и да устойчиво да изглежда твоя образ през вашата група, вероятно си преживяла далеч нелеки дни и часове. След всичко това, което се случи, ти имаш силата, настроението да подготвиш публиката предварително за този с определени публикации в детайли на това, което ще се обсъжда на този извънреден, то не е съвет, ами гледане на бюджета, обсъждане. И не само това, да отидеш физически, да застанеш там насред, да не определям, че няма да хареса термина, бидейки, защото аз съм бил на такова нещо 2019-2020, знам много добре какво става, бидейки насред самите участници физически в това, което до сега коментирахме. Те знаеше кои са, че ще са там най-вероятно и те бяха там. И въпреки всичко, ти отиде, сама жена, без никаква помощ, даже ние, както сега Владо, се криеме тук като мишки. Той не се. Добре. Аз съм плъх. Малко самокритика. Така. Отиде там сама и съвсем аргументирано, без никаква драма, без никакви провокации, ти успя да зададеш, макар и не всички, предполагам, едни много важни въпроси, до които лишени от цялото това време, защитавайки се, и аз помагах от тези нападки, ти успя да подготвиш нещо и съвсем аргументирано да изнесеш присъствие, за което изключително много мисля, че трябва да ти се даде така кредит и адмирации. Много важно това кураж. Благодаря. Аз не го считам за някаква, кой знае каква. Макар, че не мога да отръка, че всичко това е изключително натоварващо и предполагам, че не всеки би издържал на такава концентрирана атака. Само, че пак тук гледам ги в очите и им казвам, че няма да ме оплашат. Ако си мислят, че ще ме оплашат, няма да ме оплашат.
счетох за свой дълг да присъствам на обсъждането на бюджета. Предварително бях разгледала изнесената информация. За съжаление, не в детайли. Засегнала съм само някои неща. Има още много, за които може да се говори. Тук е един важен детайл от цялото нещо. Заседанието, общественото обсъждане се провежда в петък. Документите, които го предхождат, бяха качени официално на страницата на община Габрово в сряда. Тоест те дават 2 дни всичко на хората да се запознаят с една доста обемна информация. Да, това са таблици, бюджети, разчети, приходи, разходи. Инвестиционната програма е нещо, на което аз обърнах по-сериозно внимание. Това е къде ще се харчат пари, да го кажем просто. Да, къде ще се харчат парите. Те не са никак малко тези пари. Почти 90 милиона са в крайна сметка. Направих някои разбивки. Едно от нещата, които веднага забелязах с нашите стари познайници от Ремо Етър, е финансовия израз на подкрепа към тях за 24-та година, така да го наречем, който възлиза в размер на 401 хиляди лева. Написано е собствено финансиране общинско. Така. Ние се занимавахме с тяхните разходи и на последното за предната година заседания с актуализирания бюджет. За нашия фокус, така малко тук много бързо ще дръпна назад да разкажа, е ремонта, който се случва в Етър, който е за 10 милиона и половина, още приключва, не е съвсем приключил. 3,1 много държа 3,1 милиона са на кредит, който всички ние сплащаме с данъците си. Засякохме груби нарушения в изпълнението на там. Трябва да се върнем малко, да кажем, че там дейностите трябва да Нека да го прескочим, реставрация, а не ремонт. Нали? Това е другия проблем. Имаше там едни проверки от ДНСК, по-формални, отколкото ни се искаха да свършат някаква дейност, както и да е, случиха се. Обърнахме внимание на... Там имаше много обществени поръчки за различни детайли от целия проект, включително едни шатри, които бяха закупени, пък не разбрахме къде отидоха по 6000. Владо, колко струваха ти? Над 6000 лева шатрата, 4 шатри, мисля, че бяха закупени. 4, да. Там едни керамични пещи, стругове и всякакви инструменти, които лично аз съм много учудена, че въобще са заложени в тази програма, защото говорим за производствен тип инструменти. Повечето неща вашите читатели могат да ги проследят, макар и трудно с търсачката на граждански контрол по ключови думи. Един път, бидейки голям проект, 10 милиона и половина, друг път, засичайки неща, които не съответстват, там за шатрите, мисля, че беше цената по 2 от това, което ние намерихме като, ако не и повече. Шатрите и табелките, те са в една обществена поръчка. Изключително интересни цени. По подобен начин, както засягахме сега за чешмичката, тогава засягахме за шатрите и другите неща. Малко по-завъртени, но с този резултат. По подобен начин засягахме надценки. Там не сме подавали сигнал до институции. Само до ДНС... Не, за тези не. За тези неща не. Но то не е късно. Да. Така че Етъра са ни на фокус, те го знаят. И обърнах специално внимание на тяхната част, която е... Ма то има защо и те го доказаха. Има защо. Освен това, поне така в таблицата, като си направи човек сметката, ще използва 27% от този обявен бюджет собствени средства на община Габрово. 401 хиляди лева. Да, опита се многоуважаемия кмет на Габрово с едно такова ехидно, пренебрежително, типично за нея изказване да те изкара малко завърши този отговор там на директорката. Сега ще разкажа. Всъщност аз зададох въпроса първо, защото вече бях развила темата. Втората причина е, че в така представената презентация на общественото обсъждане, която продължи 2 часа, вероятно това е някаква тактика, такава да се правят едни много така помпозно на слайдове, красиви, презентации, на които обикновеният човек, който не се занимава в детайли, ще каже, тук всичко е 6. Нали? Да, аз бях на такова за осветлението, имаш също и сега тук му береме му гайлето. То за изсветлението пак е интересно, защото в тази инвестиционна програма... Само да им кажа, че идва.
Има още улици за подмяна на осветлението, има едни допълнителни там за едни пешеходни пътеки, както и да е. Не, има там... Има много неща. Има сериозни неща, които търсим. Това е за отделен подкаст. Да. Въпросът е, че в презентацията, която пак казвам, беше 2 часа представена пред публиката. Сега публика не мога да кажа, защото там бяха малко като в този филм, нали? Общински служител ГЕРБ, но както и да е. Там изцяло липсваше частта за Ремо Етър. На въпроса ми защо липсва, един от въпросите ми беше защо липсва тази информация, защото тя ми се наби на очи, че няма нито ред. А там имаше фрапиращи неща в тази инвестиционна програма за Етъра, сега ще стигнем до тях. На въпроса ми защо липсва, госпожа кметът каза, че не била длъжна да обсъжда бюджета на второстепенните разпоредителни. И може би има известно право, защото си има хора, които отговарят за това. Но ги видяхме и тях. Тя има право, само че там бяха обсъждани ремонти за детски градини, училища и така нататък. Те пак са в тази категория? Да, аз по-скоро, права си, абсолютно. Заяждам се, за да може да се... Не може... Сумата е голяма и не може да се прескочи. Сумата е доста голяма. Коментираш, че ще правиш ремонт на градинката на еди коя си детска ясла, а пък не коментираш 400 000 лева в крайна сметка. И най-важното 100 000 лева за автомобил. Разбивката е много интересна. Да, 100 000 лева включва 100 000 лева за лек автомобил, така е заложено. Включва едни 120 000 лева за някаква фотоволтаична система на сградата на училището, което не го изкоментирахме там. Което не е част от Етъра, нека да кажем, който не е запознат. Те го придобиха този материален акт. Той не е част от архитектурната композиция на музея изобщо. Поредното странно нещо там, но така, да преминем към отговора. Зададох въпроса за разбивката и попитах също така какви са показателите на Етъра за 23-та година като туристически поток. Защото аз предварително си бях направила така един ресърч, едно проучване с предварителни данни и знаех, че цифрата далеч не доближава по никакъв начин резултата на Етъра от 2019 година. Защо се сравнявам от 2019 година? Трябва да сме коректни и да включим и да изключим от това сравнение годините на COVID. Това е коректното, според мен, да бъде направено. И другия въпрос, който така бях включила, последствие го зададох всъщност, докато директорката ми обясняваше, беше за липсващия отчет на сайта на Етъра за 22 година и за 23-та още няма. Да, това го показахме. Да. Има едно филмче при вас. Не само, че няма отчет финансов, няма и за дейността. Това са 2 ключови параметра, както всяка една организация. Тя се оказа и, че не знае, че го няма отчет. Аз имам съмнение, че знае, просто си намериха някой. Аз имам съмнение, че този документ го няма. Принцип. Не, те не могат да не подадат финансов отчет, просто не го качват, защото от него ще се види първо. Не искам да влизам в детайли, отчетите всеки може да ги провери, не всеки може да ги прочете, но няколко прости неща. Те не си изкарват дори заплатите. Има там пера, ти имаш основно приходи от билети, имаш и приходи от продажба на продукция, имаш и приходи от наеми. Тези приходи от билети, те не, поне за отчетите, които се виждат, те са не покриват разходите. Разходите само за заплати без осигуровки. Значи отделно имаме външни услуги, това са всякакви други дейности, ток, вода, режийни, външни изобщо за реклама, там не знам какво се е, консумативи, химикалки, горива, всичко друго е плюс. Да. Това е защото лесно се разбира. И на този фон тези хора казват... Имаме един кредит. Как беше казал ти, Владо? Ама имаме един кредит там. Имаме и кредит от 3 милиона там. Имаме кредит от 3 милиона. Да. И излиза, нали, Надя зададе този въпрос и излезе госпожа Димитрова. Ма кажи ти. Да, това е другия интересен момент, понеже темата вече я бяха развила предварително в граждански контрол Габрово. Предполагам, че са очаквали, че ще проявя смелостта все пак. Не бе. И се прочели с запетайките и присъствието на пиар на Етъра и на самата госпожа... Колко пиара има Етъра, между другото? Значи, аз един го видях там със сигурност. Господин Светозар Тодоров, на когото сега ще отговаряме в Свободно Габрово, той там си написал коментара. И другия член на екипа е господин, той е Църов. пиар вече наистина. Господин Тодоров се води някакъв шеф на културни дейности, международно сътрудничество. Комуникации, нещо. Нямам представа. Сигурно трябва и такава длъжност да има. Там по наши данни работят 60 души. Той е музей.
Това са 60 души там. Но така или иначе... И повечето не са майстори, нали? Тук ако някой си мисли, че повечето са така. майстори, не. Ние не искаме да си мислим, ние от тези отчети искаме да видим. Има 10 майстора, 20 пиара, 35 директора. Да, тук примерно. малко ни в клин, ни в ръкав, но ще кажа, че вчера излезе много подробен, много хубав отчет на историческия музей в Дряново. Моля ви се, хора, които пишете отчета на Етера, отворете и вижте как се пише отчет. Значи не е ядрена физика да произведеш. За 23-та година вече им е готов отчета на хората. Браво. Точка по точка, разбито с подробност. Можело, значи. Може. Отговорът на госпожа Димитрова беше най-наглия и безочен. Моля без квалификации. Чиновнически отговор, който аз съм чувал. Тя излезе и каза, да, така е. Това за автомобила, да. 100 000 лева сме ги заложили за автомобил. Ами да, това, имаме пари. Да, те хората могат да го чуят. Да, извинявай. Те нека да го чуят, ама пак да го чуят. Имаме право нашите служители да се возят в безопасни условия. Тук вече казваш на всички, вие, които ни давате парите, не се возите в безопасни условия, защото вашите коли не са по 100 000 лева. Ти остави колите, ами общественият транспорт излиза, че не е безопасен. Общественият транспорт да не говорим. Не. Окей, нека да имат автомобил. Там имат автомобил, който обаче... Вече има Те не купиха ли един бус скоро? Да. Нямаше ли... Миналата година мисля, че имаше и за тях. Кола, който обаче бил заед, моля ти са, от цял ден да снове между Етера и Габрово и да разнася финансовите потоци, които постъпват в музея. Да, ние направихме една сметка. И каза, че те са 3000 лева, нямате 3000 лева на ден. Така. На тези цифри, които ги имат числа, това е което излиза. Въпросът за отчета, то много интересно се случи така, само да го гледаш, след което последва къде е отчета ви качен за 2022, при което директорката се завъртя наляво и надясно, накрая на нейно ляво ли как там го намери и попита пиара на Етера къде е отчета. Тоест тя знаеше... Да не го преразказваме. Че отчета не е качен. След което, тук е много вече интересният детайл, след което кмета на Габрово, Таня Христова, побърза да закри дискусията. Да. Тя сложи край... С твърдението, че отговорихте на всички въпроси. Това беше безумно. Тя даже не попита, да кажем, този въпрос. Тя не попита, останалите присъстващи в залата имат ли въпроси. Да, това е същата изборна длъжност, която няколко заседания назад отговори, че имот, който е общински, е частен. Да. Което не знам колко думи може да се ползват, за да се квалифицира. Не знам. Така. Тя прекъсна това. Фактически тя не го прекъсна както трябва. Това обсъждане, което беше рекламирано ни наред. Това е рефлекс, защото виждаше на къде отиват нещата. Да, те отидоха много на зле. Тя го прекъсна без да попита аудиторията, която е отшла там, за да се седят. Не, имате ли още въпроси? Мисля, че но имаше ли постараха се. Бързичко приключи след това. Не, това не е обществено обсъждане, със сигурност. Това не е начинът, по който се провежда. Нека да обобщим. Изключително враждебна среда, организирана нарочно. Присъствие, чисто физически, чисто психологически, президиума, микрофона насред всички, така, защото никой да не смее да излезе. Това не е обичайната ситуация на комфорт за всеки един човек, още по-малко за гражданин, да излезе там сред неравни, така да го кажем. Всички свободни места, възможни, са окупирани или от общински служители, или от политически фигури, основно от управляващите, много малко от опозицията, които ги видяхме, че седят заедно на раздумка с част от управляващите. Между другото, това се вижда на камера да си погледна. Не, те нека си говорят, прав е, но... Абсолютно си прав, че това не беше обществено обсъждане. Най-малкото по начина, по който им бяха подредени масите. Сега ще кажа защо го знам това нещо със сигурност. Декември месец присъствах на едно доста широко обществено обсъждане на тема образование. Там масата беше кръгла. Чисто визуално всичко беше подредено по начин, който не противопоставя. Да, това са дребни неща, но са много важни. Да. Защото там това, което се случи в петък, беше една катедра, точно тип лекция. Сега тук ще ви направим една хубава лекция.
Пък някой, ако се осмели да попита нещо... Не, с президиум. Гражданите срещу общината. Може би това е нормално и за други неща. Детайли, но важни детайли, според показва се враждебност и нежелание на... Аз имам и други впечатления. Преки, както казах, избягват се хора, които... Понеже самата модерация е малко странно направена. Кой, кога, след кого да говори. Посочват се едни хора... Общо взето никой няма шанс. Може би това беше единствения публичен. Тях е страх от въпроси. Да. Тях е много е неудобно въпроси. Това беше единствения публично зададен въпрос последните. Публично, директно в очите и те се провалиха. Всъщност, имаше едно момиче. Кажем, че има едно момиче, което зададе един въпрос за един проект за още 10 милиона лева. На който ще се спрем специално друг път. Ще се спрем допълнително. Да, тук има много неща, сега няма да можем да изговорим всичко. Но да кажа за момичето, защото там пак така с един израз пак малко я метнаха по върбите. Това момиче, въпреки че тя много коректно се зададе въпроса за общественото обсъждане на тези големи проекти, които засягат пряко живущите в района. На което и бе отговорено доста интересен начин от госпожа кметът, която каза: аз ще се дам моя телефон лично на вас, за да си поддържаме връзка. Пропускайки удобно фактът, че проектът за това място вече е избран. Имало е 3 проекта и това е ясно доказуемо и го има, и имат сайт дори направен за това нещо, от който вече е избран единия. За какво обществено обсъждане говорим от тук на сетне? Не, то е минало всичко. Вече са на етап на проектиране. На етап проектиране и избор на изпълнител за нещата. А това момиче беше подведено по такъв начин и другия ми въпрос е: трябва ли всеки гражданин, който се интересува от нещо, да разполага лично с телефона на госпожа Христова, за да получи информация? Показва общата тенденция, практика тук общината срещу гражданите, на каквито и да се правят. Ние тук живеем десетилетия като активни граждани, данъкоплатци, деца и така нататък. Не случайно сме на барикадата по различни казуси от различно естество в различни години. Така, аз наистина не искам да ставаме... Не се знае колко хора ще ни гледат, но тук се произвежда един видеодокумент. Тази позиция ще си остане, тези неща, които са изговорени, ще си стоят, за да може всеки, който в някакъв бъдещ етап прояви интерес към тези хора, към това, което правят, да разбере, че линията, която се поддържа, тя си има съвсем проследима история, регистрирана през Facebook, през YouTube и където се качат, си има ясно отбелязана дата и колкото и да са малко хората, които са изтикани в страни от тази нахална, шумна, обикновено зле подготвена класа, седнала на върха на нашето управление и харчене на данъци, тези стикани хора, макар и с неголямо доверие, малко по малко да намерят път центробежен към група хора, които по-рано са започнали и така дълго са отстояли позицията на гражданска активност. Нещо за финал искате ли? Да, всъщност това е най-важното. Хората да почнат да губят страха да задават въпроси, да се чувстват малко по-свободни. А страх ли е? Страх ли е или друг тип? Ленност, инерция? Комбинация и различни са мотивите, но има и страх. Включително много от сигналите, които публикуваме, са анонимни, т.е. ние ги публикуваме, защото хората искат анонимност. Т.е. тя ги е страх. Съществува още този страх, но по начина, по който ние работим, искам да покажа, че няма нищо страшно в крайна сметка. И трябва човек... Не, то е страшно. Нека да го кажа. Предполагам, че е страшно, но... така изглежда, но не трябва да ни е страх да защитаваме истината. И наистина да си търсим начините да го правим това нещо, когато сме заедно, разбира се, става по-лесно. Когато няма друг, който да го прави по-добре, го правят тези, които просто така могат. Нали? Ако някой има упреци, претенции, нека да го направи по-добре, по-скоро ще бъде подкрепен. Оказа се, че политически такива няма, зад които да ти опита. Така че толкова можем, толкова правим. Не стреляйте по пианиста, помогнете. Владо, ти нещо заключително? Да благодарим за вниманието. На кой? На Леля ти и на комшията? Да, на комшията. Добре. Искам да благодаря. Той ме е подкрепал винаги. И на Койо.
И на Койо. Между другото, Койо се превърна наистина в един хит. Той постоянно се меси, прави били. Тук се сещам за Хвалислава Клавишева. Как ги... Хвалислава Клавишева? Да, това е... Чувал съм го това име. Герболет и Лалка. И Лалка Долно Бакойска. Да, фамилията е много важна. А хората от долните бакойци няма ли да се разсърдят? Не, тя Лалка. Или то това не е пренебрежително? Не, това не е пренебрежително. Да. Тя е хит там. За тях ще има продължение, ще има едно развитие там. Има и много материал за тия хора, се оказва. Да, за тези двама герои, за Слава също. Така, приемът е много интересен. Опитвайки се с малко хумор, това, което се случва във вашата група, не е само хейт, защото ние сме едни крупни хейтери и не го крием, но по-важното, че има моменти в денонощието, в които лошите хейтери произвеждат не лоши мемета, не лоши... Как е това? Фейлетон ли се води? Какъв е този? Да, фейлетон. Да, Герболет и Лалка. И имаме така индикация, някакви птичета в гората казват, че познавайки много добре кухнята на местообитанието на Герболет, а и на Лалка, че това всъщност е много близко до истината. Всъщност, не знам, някакви птичета, но може би не е вярно, не знам. Не, значи, нека да оставим това на въображението. На читателя. На читателя. Главни на читателя и на нашите, да ги наречем така, управляващи фактори. Следващия път ще излезеш ли тук на манежа? Не, аз винаги никой не съм обръснат. Не обичам да излизам на мрежа. Чакай, това не е фотоконкурс. Като един койот. Добре. И не знае кой къде идва и как се появи. Да, въпросът е, че сте граждански контрол, двамата и общо взето сте така, имате и събирателен образ и ми се ще малко по малко... Да. Добре. Благодарим на зрителите. Благодарим. За търпението благодарим. Чакай, то не се гледали до края. Да, много неща изговорихме. Предполагам, че информацията е доста, но... Регистрирахме. Това е важно. Чао. Чао.